този матч, а също и Сумит, индиецът, който показва наистина класа и се справи, с Джамбулат Бишамов от Русия с 5-0 гласа наистина. Оп, оп, оп. Нещо му стана на украинеца, защото сякаш получил е някакъв удар и решава в такава близка размяна на удари, където няма риск да получи силен удар, да изчака докато се възстанови. Но още един път да ви кажа, че тази победа на Сумит от Индия над руския босьор Шаманов може спокойно да се категоризира като изненада. И така стана. Странно е наистина, че двама толкова силни боксьори в категория до 75 кг могат да загубят. А пък го виждам, че самият индиец в този матч има известно преимущество, просто защото благодарение на силните си удари малко или много зашаметява своя съперник. Добре. Добре е да се види такъв боксер. Впрочем, индиецът, той е участвал също в турнира в Малмата през октомври и го е спечелил. Тоест, това е един боксер с рутина и самочувствие и то му личи. Добре, сега ударите в тялото са доста отчетливи. Държи го, впрочем, украинецът. Сега реши, че трябва да го пусне. Време е. Да, българският съдя е доста строг в това отношение, макар че иначе не се намесва безмислено, когато няма смисъл, искам да кажа. Когато може да мине и без него, ако се направи едно малко нарушение, може човек да си затвори и очите, но защото всичко е това в името на интереса към боксовия матч. Тези двамата няма да има танцуване при тях, няма да видим такова нещо. Ще има сериозна размяна на удари и двамата разчитат на мощните си крушета най-вече. Да, още една добра атака на индиеца. Индиеца се ядоса изглежда. Веднага лечи. Четримата не трябва да направи нещо повече индиеца. Мисля, че започна да прилича неговия начин на боксиране по-скоро на бътерфлай с двете ръце едновременно. При всички случаи той е по-активни обаче от двамата и мисля, че добре е обаче. Украинеца в последния момент намери своя съперник с едно дясно круше. Да, може би съм гледнал едностранчиво първия рунд, но ми се струва, че този рунд наистина украинецът е по-качественият боксер от двамата. Отново едно чудесно круше. Един чудесен апъркът, изпълнен от украинеца. Директно действа той и към главата. По-практичен е от другия, защото когато изпълнява своите удари точно тогава, когато неговия съперник е свършил своята серия. Така, още едно. Добре. Апъркът и след това и дясно круше. Е, държи го все пак украинеца. Мисля, че е време да се направи поне забележка. Да, добър апъркът.
Добре. Украинецът според мен е по-убедителен, отколкото беше в първия рунд. Именно за това може би и аз се подведох и реших, че индиецът трябва да получи 10-те точки. Официално предупреждение за държане. Време беше да стане това. Точно така. Не му е лесна работата на украинчето. Ако се окаже той съперник на нашия боксер на финала, този стил мисля, че ще допадне както на Рами, така и на Чолов. Ще могат да го надиграят, защото пък той не е така пърга със своите крака. Но това са само моите умозрения. Не съм сигурен дали ще се получи този синхрон между него и съперника. Той едва ли ще бъде синхрон. То по-скоро и да не се получи синхрон. Синхрон е по-добре. Да. Съди за украинския боксер. И по-рязък със своите удари, отколкото в първи. И това ще бъде последния матч в категория до 75 кг. Отиваме към тежките боксери, където имаме отново български представител Йордан Морехон. Някак той по-настойчив в третия рунд. Усети, че неговия съперник малко или много е изморен. Но трябва да внимава много, защото един такъв случайен удар в третия рунд, след като води в първите два, може да се окаже и решителен за изхода на матча. Няма да стане. Добре прикрита е Книжняк. Дигнал ръцете си горе. Гледа много добре с отворени очи. Внимава къде трябва да бъде насочен следващия удар. Видя, че за момента индиецът дигна своите ръце долу. Отново го работи долу в диафрагмата. Не така внимателен, не така предпазлив вече и индиецът, затова и получава ударите. И наистина у него е причината за този така непрекъснат клинч, в който бяха двамата в предишните рундове, разбира се. Сега той предпочита да е в повечето време в глуха защита или това, което виждаме в момента, съвсем близо до съперника. Той се опитва по този начин да амортизира неговите удари, да руши неговата атака. Добре, още един път, лев десен прав, един апъркът и то с дясната по-силна ръка на Кижак. Не. Свърши един матч, една мъка за индиеца, особено в третия рунд вече Кижак беше убедителният победител.